Да, следващия гост, който вече е при мен в студиото, също е депутат, само че от групата на Обединените патриоти, Юлиан Ангелов. Здравейте, господин Ангелов. Здравейте. Добре дошли в неделя сутрин по Българската национална телевизия. Здравейте отново. Сега, нормално ли е според вас да се питаме, стабилна ли е коалицията? Какви са сигналите за това? Така, много оценки, ето и преди малко говорихме за това, много оценки за това, наистина стабилна ли е коалицията, макар че още 100 дни не са минали за това. Повод е, може би, тази странна, необичайна, тристранна среща на лидерите на патриотите между Каракачанов, Валери Симеонов и Волен Сидеров в началото на седмицата. Има ли са нещо? Търкания да изчистват ли? Какво? Коя коалиция имате правит? Управленската коалиция или коалицията на Обединените патриоти? Малката, вашата коалиция. Няма никакви търкания и такива тристранни срещи има непрекъснато и това е нормално. Всички политически въпроси и важни въпроси, които се касаят управлението и законодателството, винаги са обсъждали тримата лидери, както целият коалиционен съвет. Те не присъстват само те на тези разговори. Присъстват и представители, но по няколко представители от всяко от самите партии, които са в коалицията. Така че това е напълно нормално и то се случва всяка седмица. Не е така чрезвичайно един път, за да обсъждат нещо, някакъв голям проблем, нали, който да, значи в никакъв случай не е извънредна, някаква специфична тази среща. Да, да. Защото няма като такива. Питахме онзи ден Валери Симеонов, няма да ви кажа какво сме си говорили. Викам, каква е тази тайна? Мисля, да не отлучват някои. Мисля, че медиите все пак трябва да познават чувството за хумор на господин Симеонов вече 3 години, така че, нали, това, че го е казал, не означава, че нещо наистина е имало, да, което добре, да е проблем. Да не говорим за Валери Симеонов. Да говорим за Волен Сидеров, ако искате. Защото миналата седмица той беше при нас в студиото, дано да сте гледали това интервю. Но не свърши ли това окрутяване на... Ние така бяхме кръстили темата окрутяване на оперничеви. И така си мислехме, че той се успокоил, че вече говори други неща. И изведнъж почна да говори за евразийство, за преосмисляне на членството ни в НАТО. Руски самолети, каза, като има сделки, защо да не си купим пък руски самолети. Та, какво е това окрутяване? Не му ли свърши окрутяването на Волен Сидеров? Аз не смятам, че някой е окрутявал Волен Сидеров. Нито ВМРО, нито НФСБ, пък още по-малко ГЕРБ е окрутил Волен Сидеров. Господин Сидеров е постоянен в нещата, които говори и които казва. Това, че той вкарва тези дебати и разговори в обществото, не означава, че той иска да тласне България към нещо друго. А иска да кажа, защото аз много интервюта съм гледал с него, много разговори сме имали с него също в парламентарната група. Господин Сидеров намеква за темата, че България трябва първо да си гледа национален интерес. Тоест, България няма нужда да бяга от руските пазари, китайските пазари, японски, корейски, други развити икономики, Индия. Тоест, България трябва да направи така външната си политика, че да има добри отношения с... Защо трябва България, примерно, да има лоши отношения с Русия? Или да нямаме почти никакви отношения с Китай, при положение, че Китай е една от най-големите икономики в света в момента. Или с Япония, или с Корея. Това са идеите на господин Сидеров, а виждате, че и това, което говори той за НАТО, че трябва да се преосмисли, неговата логика е тази логика, която се изразява вече в целия Европейски съюз, че Европейския съюз трябва да направи някаква собствена система на сигурност. Тук не става просто за отричане на НАТО като така в световен мащаб организация. Военен алианс. Да, да. Военен алианс. Но говорим тук за нещо друго. И когато господин Сидеров ги говори тези неща, иска да провокира дебата в обществото и българските политици наистина да мислят малко по-национално отговорно и да гледат интереса на България, а да гледат и интереса наистина на Европа. Така че виждаме, включително господин премиера заговори за това, че Европа трябва да има собствена структура за сигурност и така нататък, собствена армия, която да охранява границите. Така че разсъжденията на господин Сидеров са в правилната посока. Въпросът е кой как ги слуша и как ги чува. Да, да. Никой не се е скарал на Волен Сидеров на тази тристранна среща. Това ми беше намека в началото. Не сте го укрутили допълнително оперничевия. Аз съм присъствал, може би, на 90% от всички подобни срещи. Не му се карате там на Волен Сидеров. Не съм видял някога някой да е скарал на някого за нещо, защото ние сме хора, които първо 90% от възгледите, идеите и на трите формации са еднакви. Да. Тоест ни няма какво да делим. И затова се събрахме трите просто формации. Просто всеки си, разбирам ви, господин Ангел. Всеки си има и някакви виждания, които го отличават от другите. И това е нормално. Ми той в самия ГЕРБ има такива хора. В самото БСП има различни течения и мисли спрямо нещата, които се случват в държавата и в света. Така че нормално е да има тенденции, но въпросът е, че общото е по-важно. А наблюдавате ли ето сега вече като партньори, че и в ГЕРБ има няколко крила? Най-малко две? Аз не бих казал. Коментира се тази тема така напоследък за крилата в ГЕРБ, нали? Това позицията го прави основно госпожа Нинова.
Тя си намира така, има поставени опорни точки всяка седмица, нали, какво да измисли да каже, за да предизвика така някакъв дебат, нали, свързан с управлението на страната. По-скоро виждам примерно в парламентарната група на ГЕРБ хора, които имат едно идейно течение, но има малко, както господин Биков, примерно. Аз господин Биков, примерно, не бих го нарекал нито демократ, нито либерал, нито нещо друго. Господин Биков е един български патриот. Аз го познавам много години. И неговите възгледи не се различават от моите възгледи за всякакви теми, и във външната политика, и във вътрешната политика, и за българите в чужбина, и за каквото и да е било. Тоест в ГЕРБ има и такива хора, и такива хора. Някак си бихте го приели в патриотите, в някакъв смисъл. Ние хората не ги делим на по партиен признаци, а ги делим на това, дали са патриоти. Аз го питах, нали, той беше в Прикунева, беше в България на гражданите. Отдавна е бил. Нищо. После сега е в ГЕРБ, по-пълно да дойде при патриотите. Няма, важно е къде може да дойде. Никога нито сме го канили, нито той е изявял желание, защото през годините винаги сме се разбирали с него и сме работили в една посока. Това беше шега. Господин Ангелов, важната тема Македония. Там е голяма мистерия. Външният министър на Македония, господин Димитров ли се казва, обяви, че няма май да стане този договор на 2 август. От друга страна, вчера всичките декларации на управляващите казват, че да, на Илин ден, на 2 август, ще има дългоочаквания договор за добросъседство. Нали тръгнахме по нов път? Ще имаме ли нов договор? Няма ли да имаме? Надявам се, че ще има нов договор. Аз съм част от Комисията по външна политика, както и господин Биков. Имахме там разгорещен дебат именно по тази тема с колегите от БСП или част от колегите от БСП. Външен министър на Македония опроверга тази информация, че ще се отложи подписването. Единственият проблем е, че в Черна гора ще има форум на НАТО, където част от правителството, включително премиер и външен министър, трябва да присъстват, но то ще е по-късно през деня на 2-ри. Така че за момента няма промяна по никакъв начин официално заявена нито от наша страна, нито от македонска страна. Напротив, потвърдени са очакванията за 2 август, за Илинден да се подпише този договор за добросъседство. И искам да кажа във връзка с този договор, че това ще е наистина една битка, която България вече води 18 години. Да има такъв договор, в който да са дадени насоките за добрите отношения между двете държави. Тоест, това, което е общото между нас, което ни обединява в миналото, в историята, да се признае от двете страни и да вървим в един нов път напред. Защото Македония няма как да влезе нито в НАТО, нито в Европейски съюз, докато не си реши проблема първо с името с Гърция, второ, докато няма договор за добросъседство с България. И това е факт. Но за мен така беше много странно в Комисията по външна политика, че господата Жаблянов и Христов от БСП изведнъж се обявиха против този договор за добросъседство, който бил предателски към България, който признавал не знам си какво и че не трябва да се подписва, и ние патриотите сме били предатели. Ма защо нещо с езика ли? Какви са им аргументите? Не, те проблема с езика отдавна е решен. Има България и Македония десетки договори подписани през годините за най-различни неща. Тоест, твърдо България казва, че няма македонски език. Първо, няма договор в света и няма държава, която да признава един или друг език. Ако ми дадете пример някъде по света, където някоя държава да каже, аз признавам вашия език, а вие не признавате. Ага. Нали, това просто е абсурд. Нали, когато признаваш това, държава, не е ли лошо? Защото тогава няма признаване на езика. Няма договор за признаване на езика. Така е, господин Ангелов. Обаче то не е ли логично? Ние като признаваме независимостта на Косово, значи признаваме и езика. България този въпрос с езика го решила още с декларацията през 99-та година и с договорите, които след това са подписвани по различни икономически и всякакви договори. И на какъв език подписваме договорите? Там пише, договорите се подписват на езиците, официалните езици на съответните конституции. Това е. Пак дали ние му наричаме диалекта македонски или не, не го пише това. Това, нали, е съвсем друг въпрос. Да. Въпросът е, че в този договор аз не мога да говоря за конкретните клаузи, защото все пак той още е секретен, докато не се изясни напълно между двете държави и бъде обявен публично. Но там наистина са нещата, които България настояваше вече 18 години да се случват. Да, ясно. Само да уточним, Екатерина Захарева не е направила грешка с езика по тази логика. Тази логика не е направила грешка, въпреки че, нали, смисъл, когато, нали, говориш по такива теми, нали, смисъл, трябва все пак нали, да ги съобразиш как точно да го кажеш. Нали? Защото една казана дума може да предизвика огромен скандал, при положение, че може да си няма лоша умисъл, примерно, но в конкретния случай се получи така. Но искам да добавя следното, и ние, Обединените патриоти, много държим да чуем позицията официалната на БСП, на Корнелия Нинова, защото те са много активни по всички политически въпроси в България. Дали БСП наистина са против този договор за добросъседство? Ако не са, да излязат и да се изграничат от господата Жаблянов и Христов и да обявят, че те са за. И ще кажа още един довод. Голяма част, да не кажа всички тези текстове, са писани още по времето на Калфин и по времето на Вигенин като външни министри, т.е. представители на БСП във властта.
Всъщност, как една партия изведнъж решава, че този договор не е полезен за България, при положение, че тези текстове са ги писали те. Еми, може господин Христов, професор Христов да е израснал сега това. Кога е бил Вигенин министър? Преди време. Еми, господин Жаблянов трябва да е все пак по-добре запознат, защото е депутат по-отрано. Може да са израснали и господин Ангелов. Така че този договор наистина ще направи така, че България и Македония да имат едни добри отношения и наистина така хората от двете страни на границата да живеят по-добре и да се чувстват по-братски. Да. Нека да позволим, ако с ваше позволение, разбира се, на нашите зрители да задават въпросите си и да участват интерактивно, виртуално в неделя сутрин в нашия разговор. Ако искате да питате нещо патриотите, ако искате да питате нещо господин Ангелов, ако искате да разберете каква е философията въобще за участие на патриотите във властта, защо те са там, какво искат да допринесат, успяват ли да се еманципират от управляващите. Всички тези, според мен, интересни въпроси, ако и на вас са ви интересни, заповядайте, задавайте, след малко ще отворя нашата Facebook страница. Доклада за етническата интеграция, ромската стратегия или циганската стратегия, или както и да я наричате. През седмицата беше много гореща. Ето господин Биков си излезе с негова версия. Вашата каква е? Проблемите с тази общност в България са от, мога да кажа, десетилетия. Те не са от вчера и от днес. Тези проблеми се изостриха, може би, последните 20 години вече в демокрацията, когато така определени правителства, определени партии използваха голяма част от това население да гласуват за тях и затова те не търпяха съответните санкции, както търпят всички останали граждани. Но тези проблеми са заложени още по времето на комунистическия режим. Аз и от парламентарната трибуна казах, на 9 септември циганите в България са били около 100 000 души. На 10 ноември те са около 600 000 души. Имаше една такава политика на комунистическата партия. Сега Бог знае колко. 1 милион. Различни сметки, различни изчисления по националното преброяване са много по-малко, нали, тези, които са заявили, че са такива. Но факт е, че са доста. Тези проблеми са заложени още по времето на комунизма. Помните всички как те биваха заселвани, конкретно в дадено село, в даден квартал. И тези гета, всъщност огромната част от тези гета и махали по населените места, се формираха още по времето на комунизма. За да направят съответното село, примерно град, или просто да ги заселят, нали, за многодетни семейства, жилища. Сега, Ангел, това са и всички, неща, тези, които... всички тези престъпления, които се извършват и сега, и тогава ги имаше, но в по-малка степен. Това, че при този етнос безработицата е огромна. Това, че не праща децата си на училище е огромна. Това, че има някакъв вид засилена престъпни деяния там. Всичко това, да кажем, че са известни неща. Но това е политическо говорене. Всеки дърпа, когато стане нещо така, като в Асеновград, всеки дърпа и казва, вижте тук ромите, интеграция няма ги. Ма кой е виновен, че няма, кой е виновен, че изтекоха парите за тия декади? Там, дето от 100 години говорим за едно и също. Те отскоро почнаха да дърпат много политически партии по тази тема. Преди години говорихме само ние за тези проблеми, назовахме и предлагахме решение. Тогава всички се разграничаваха и казваха, вие сте ксенофоби, расисти, няма такова нещо, нали? Ние сме толерантни, трябва да бъдем толерантни. Да, ние сме толерантни като народ, но няма как да позволим това нещо да продължава в българска държава. И ние се радваме, че вече всички политици, включително БСП, които оня ден в парламента откриха, че ги има тези проблеми и ги назоваха с истинските имена за първи път. Се радваме, че имат вече такова становище, че има проблеми и трябва да се реши. Конкретно, как може да се реши проблема? Две бързи стъпки, които могат да се предприемат. Едната е, съответно, българската държава да се върне в тези гета и махали. Тоест и полиция, и институции, те да са там на място. Българска държава просто 27 години абдикира от тези... Тя няма вътре. Просто влизаш там, не е българската държава. Няма институции, няма представители на държавата, няма... Нищо няма. И улици няма дори, ако трябва да бъдем точни. И другото е през системата на образованието, където наистина трябва да се намери добрия механизъм. Аз не говоря за всички хора от цигански етнос, защото по-голямата част от тях работят, учат, интегрирали се в обществото. Нали? Всички познаваме такива хора. Никой няма нищо против тях, напротив. Ние се радваме, че има и такива хора, които дават пример на цялата общност. Да, те са добрия пример. Но трябва да... Проблемите са всъщност самите гета и махали. Господин Ангелов, обаче... Само да добавя нещо. През образованието и как може да се получи това нещо. Българската държава изтърва интеграцията на децата на тези общности в тези гета още от раждането. Всъщност, те не посещават голямата част от тях ясли и детски градини. А всъщност, това е връзката, която после детето отива в училище. Защото ние говорим сега за трябва да ходят в училище, да, само че те първите 7 години са ги изпуснали от гледна точка на това социални контакти. Затова ние предлагаме Обединените патриоти
За да се реши поне част от този... То няма детски градини за тях. За София, София няма, но на другите места в страната има. Не, говоря, че нали, циганският етнос живее навсякъде. Нали, така че не само тук в София. А мисля, че тук в София може би са най-добре интегрирани спрямо останалата част от България. Така че това, което ние предлагаме Обединените патриоти, е таксите за детски градини и за ясли да отпаднат. Това ще помогне на българските семейства, които работят и образова децата. Това ще помогне и за тези семейства, които са от цигански происход и нямат възможност да плащат тези такси в яслите и детските градини, да могат да пускат децата си, защото там ще научат още първите години български език. И когато влезе първи клас в училище, на това дете ще му е лесно. А не те първо да учи български език. Ето, това е, това да. Е мястото, където трябва българската държава да предприеме действия, наистина, за да може за в бъдеще да... Максимално да се намали ефекта от това, че има много. До ден днешен, обаче, само една реплика към политическото говорене. До ден днешен и опозицията, и БСП, и ДПС казва, че причина за етническото напрежение и случаите като в Асеноград е тъкмо езика. Те какво казват? Езика на омразата. Кой говори с езика на омразата? Вие или критикуват за участието въобще на националистите много, в това. Много интересно е. Те обвиняват нас за езика за омразата, т.е. ние патриотите, един вид насъскваме да се случват тези неща. Но забележете, ако ние използвахме езика на омразата и ако ние сме насъсквали хора, то трябваше да е обратното. Тоест, българите да бият цигани. Нали така? Това е логиката. Нали? Тоест, ако ние се възползваме от чувствителността на българите по този въпрос, трябваше да правим така с нашия език на омраза, че самите българи да извършват престъпления върху този етнос. А то се случва обратното. Тоест, кой използва езика на омразата? Ние или ДПС и БСП? Защото ДПС превърна голяма част от това население в собствен електорат и го държи, като местните феодали го държат, за да гласуват само и единствено за ДПС, срещу финансово възнаграждение, да. Разбира се, или някакви други стимули. Така че ДПС в районите, където управляват и където са създали местни феодали, вече 27 години това население не е интегрирано, се дължи и на тях, и на БСП. Защото те са партии, които участват вече 27 години в политическия живот на България, включително и в правителство. Защо не решиха тези проблеми? Защо не ги решиха? Ами преди 20 години нямаше ли проблеми? Или преди 15 години преди да се появат Обединените патриоти? Същите проблеми ги имаше и тогава и сега. Тогава кой използва езика на омразата? Трябва да вървим към финал, господин Ангелов. Благодаря на нашата аудитория, че ни гледа. Йордан Иванов ни пише, Иван Бански ни пише, Асен Цол, Венета Василева и така нататък. Сега тук ние ги минахме тези теми. Произвол на ромите, да кога си правят каквото поискат въпроси. Вече говорихте по тази тема. Когато има договор за добросъседство, който се подписва на български и македонски в кавички, това признава съществуването на език, който всъщност е само български диалект. Тук много радикално. Ще взимаме ли пушките, господин Любенов? Борислав Иванов пита. Нямаме пушки, господин Иванов. Как ще взимаме пушките? Няма, нали, с пушки не става тази работа. С пушки нещата са случвали преди много години, нали, по българските земи. Въпросът е, че пушките няма да доведат до... Ако пушките доведат до нещо хубаво, ще сме съгласни, но въпросът е, че когато има един конфликт, особено граждански и нещата стават много по-зле за една държава и ние го виждаме като примери във всички държави, които са наблизо и в Северна Африка, и в Близкия изток, и в Украина. Така че пушките не решават, проблемите напротив, за да обучават. Една реплика, която обещах, господин Ангел, за участието на патриотите. Легитимността. Смятате ли, че е наред, че трябва, че хубаво е да имате министри, хубаво е да имате вице-премьери, хубаво е да имате областни управители? Как казвате на вашите фенове, почитатели? За нас никога не е била самоцел участието в изпълнителната власт. Но всяка партия и коалиция участва на избори, за да спечели съответните избори или да участва в изпълнителната власт. Иначе защо е тази политическа партия? Но по-важното за нас е, помните предния мандат в предното Народно събрание. Ние тогава подкрепихме мнозинството, но казахме, ние патриотите сме много малко като бройка в Народното събрание. Затова смятаме, че може да подкрепяме политики определени, но не желаем да влизаме в изпълнителната власт. Просто си изчакахте реда. Отказахме три министерски поста. Тогава бяха реформаторите, сега вече те го и няма на сцената, сега сте вие. Включително и тогава и ние бяхме поканени, предложиха ни си три министерства и ние ги отказахме, защото това за нас не е самоцел. Смятаме, че вече ние сме подготвени и мерките, които предприемаме, и програмата, която включихме от нашата в общата програма. А тайна ли кои министерства са ви предложили в предишния мандат? Не тайна. Министерството на туризма, на отбраната и за третото, само да не сбъркам дали беше икономиката или нещо. Но три министерства бяха — отбраната и туризма — бяха две от тях. Но тогава Каракачанов не искаше отбраната. Тогава казахме, че не е времето още да влизаме в изпълнителната власт, защото бяхме и твърде малки
като, нали, като група в Народното събрание и нямаше да зависи от толкова неща. А защо тогава ви критикуват? Защо? Пишат ни, като беше Волен Сидеров, хората викат, вие ни предадохте, господин Сидеров, защо се съюзихте? Защо станахте сега тук на Бойко Борисов помощник? Ами всички хора, които са харесвали господин Сидеров или, нали, Атака, или НФСБ, или ВМРО, имате ли такива упреци? Това ви питам. През годините... Да. Сега може, нали, да не им харесват това, че участваме пряко. Но в крайна сметка те са харесвали нас и нашите формации за идеите, които предлагаме. Ето, ние сега имаме възможност в участието на управление да наложим поне една част от тези неща, които смятаме за правилно на държавата. Тоест, надявам се, тези хора, които в момента са се разочаровали по някакъв начин, защото казаха, бе, тия влязоха и те във властта, нали? Надявам се, в край на мандата наистина да направим един списък с всички неща, които ние като Обединени патриоти сме направили за държавата и тези хора да кажат, да, правилно беше това, че те влязоха, те направиха това, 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 иначе нямаше да се случи. Да. Това е нашата цел. Последни 30 секунди. Вие от вносителите ли сте на закона за езика? Или не? Не разбрах. За български език. Да, законопроект за български език. Това е много любопитна тема. Ние няма да имаме време сега за нея, но какъв е този закон? Кой го е написал? Кой го е измислил? Подготвили сме Обединените патриоти подобен законопроект, който смятаме да внесем. Не е тайна. През годините също имало подобни предложения и от Атака, и от други, и от различни народни представители. В момента нашите предложения, които бяха на Патриотичния фронт и това, което имат като предложение на Атака, го правим едно цяло. Но въпросът е, че искаме, нали, така все пак да съгласуваме с различни учени институции. Да. Това, което предлагаме, за да има по-цялостен завършек. И какво предлагате? Какво? Който не говори правилно, какви са санкциите? Не, няма такива неща сега. Но едва ли, аз не знам, но има ли човек, на който му е приятно, примерно, като тръгне по Цариградско шосе и да по надписите, които съществуват от двете страни на улицата, да не разбереш, че си в България? Аз мисля, че това не е нормално в една държава, тоест, която... намаляваме английски език. Английските надписи ги намаляваме. Не говорим за намаляне. Трябва да има български надписи. Това, че има надпис на латиница, нека да има. Но трябва да има и български надписи. Трябва... Преди няколко дена говорих с... Ако един депутат говори на диалект, министра... ако говори диалектно в парламента, не, какво? Аз моят възглед за диалектите е, че диалектите обогатяват всеки един език. И в това, че използваш диалектни думи или диалектни форми, не означава, че си по-малко умен от другите. Напротив, ти можеш да предадеш и острота в някои изказвания, и колорит в някои изказвания. Разбира се. С диалекта можеш. Всички наши творци в миналото, знаете, са използвали различни диалекти, когато са писали своите... А кой говори най-диалектно в парламента? Кой ви е най-интересен? Не мога да определя хората някой сега. Някой колега? Кой колега има силен диалект? Не мога да определя. Не мога да определя. Но пак казвам, това за мен не е срамно. Нали, това, че използваш диалектни думи или това, че говориш на диалект, не означава, че не владееш български. Няма да ни е страх, може да си говорим. Трябва българите, между другото, да излезем от този менталитет. В Германия всяка провинция си говори собствения диалект и никой не се срамува от това. Нали? А ние, българите, тук, примерно, ако вече имена като Станка, Пенко и така, това е било селско, диалекта бил селски, трябва да излезем наистина от този менталитет. Диалектите са богатство на български език. И богатство на всеки един език. Добре, предстои работа по този законопроект. Законопроект за български език. Без съмнение, интересна тема. Може би съвсем скоро още в някои от следващите издания на нашето предаване ние ще се занимаем с тази тема, така че пак ще ви поканим. Юлиан Ангелов, депутат от ВМРО или от Обединените патриоти в нашото студио. За кратко ще се разделим, след което обратно в нашото студио. Следват още много и приятни теми. Вижте какви.